Днес в Природа за здраве с доктор Вергиния Георгиева очаквайте какви са причините за хроничния стрес, какво представляват свободните радикали и кои са болестите, до които водят. За откритията на японските учени и средствата за справяне с стреса ще говорим с нашия гост Иван Вайс. Кой е основният фактор за заболеваемостта в света? До какво водят обездвижването, затлъстяването и дефицита на кислород в организма? Отговорите на тези въпроси очаквайте от доктор Тотко Найденов, главен редактор на вестник Български лекар. За дуалистичният свят, в който живеем и каква е философията на живот без болка, ще ни разкаже госпожа Меги Колева, основател на център Аюрведа. Здравейте! В предаването днес продължаваме темата за хроничния стрес. Какви могат да бъдат причините за хроничния стрес? Неправилно хранене, непълноценно хранене, затлъстяването като причина, нашите мисли, чувства и емоции, липсата на движение, липсата на комуникации, липсата на време да помислим за себе си. Как да разпознаваме хроничния стрес и как да се борим с него? Ако сте уморени, ако сте отпаднали, ако сутрин се събуждате без желание да отивате на работа, ако трупате неконтролируемо килограми, не променяте режима си на хранене, ако ви дразнат силната музика, ако не можете да се концентрирате в това, което вършите, ако искате да избягате просто от сивото ежедневие, това са явните признаци на хроничен стрес. Докъде води хроничния стрес? Натрупването на килограми и натрупване на токсини и свободни радикали в организма. Какво представляват свободните радикали? Свободните радикали са предвестниците, за съжаление, на тежки хронични заболявания, каквито са раковите заболявания. За всичко това помислете сега, докато не е късно. Гост на нашето предаване днес ще бъде господин Вайс, за да ви разкаже за една от възможностите за хроничния стрес и борбата с свободните радикали. Господин Вайс, проблема с хроничния стрес вече засяга все повече хора в различна възраст, за съжаление и деца. Какво бихте казали, какви са причините за хроничния стрес? За съжаление, днес можем да кажем, че всички ние живеем в обстановка на стрес. Според мен, какво представлява стресът? Защо всички наблягат на този стрес? По професия аз не съм лекар, но съм пътувал доста по света и работя с доста интересни продукти и моята работа е свързана с стреса. Аз исках да разбера какво е това. Доста ме плашат с този стрес. Какво става с мен всъщност в условия на стрес? Преди всичко, това е нещо, на което всички сме изложени. Основният стрес, който ни притиска и за който сега говорят всички по телевизията. Според мен днес по телевизията много неща предизвикват стрес. Даже повече, отколкото ни правят щастливи. За съжаление, днес по новините станало е това, някой се хвърлял, значи много страшни неща, които ни се съобщават като информация и колкото и ние не желаем да приемаме тази информация, ние не можем да избягаме от нея. Аз исках да разбера какво е стресът, как въздейства върху моето тяло. Четейки, учейки се, стигнах до извода и научих, че чрез лекциите на различни лекари разбрах, че всъщност в състояние на стрес нашият организъм, нашето тяло се защитава така, че всяка една от нашите клетки се опитва да се защити. Как става това? Мембраната на клетката буквално се затваря. Тя се затваря сама в себе си. Какво защитава тя? Тя защитава кислорода, който се намира в клетката. Учените търсят начини за борба с стреса и с хроничната умора. В какви посоки работят и до какво е стигнал като изследвания Нобеловия лауреат доктор Ото Варбург?
Доктор Ото Варбург, който е носител на Нобелова награда, преди 15 години създава теорията, че всяка една от нашите клетки, в която концентрацията на кислород пада под 40%, в нея настъпва промяна на генетичния код. Тя започва неконтролирано да се дели. И по този начин става канцерогенна клетка. Каква е връзката с стреса тук? В това състояние на стрес, когато ние трябва да запазим кислорода, възниква и втория въпрос. Какво са свободните радикали? При хроничния стрес има все по-голямо натрупване на свободни радикали в нашия организъм. Какво включват свободните радикали и какъв е ефекта върху нашия организъм? Какво правят тези свободни радикали? Те за това се наричат и свободни, защото този радикал без проблем влиза в клетката, която е затворена, няма обмяна на веществата и няма обмяна на енергия, той може да влезе вътре и да се свърже с този кислород и да го вземе за себе си. Какво е всъщност свободният радикал? Той на практика е една молекула, на която и липсва на последната орбита един електрон. Тоест тя е нестабилна. Най-често водородът е това и той всъщност иска, образно казано, да открадне този електрон, да задоволи своите нужди, за да стане стабилен. През последните 8 години англичаните правят едни изследвания, според които увеличението на рака сред болните е свързан с тяхното задлъжняване в банките. Хората обичат да карат нови коли, да имат нови жилища и много лесно теглят кредити. Но ето утре, когато вече сме си купили тези неща и работим, ако не отидем на работа, ще ни уволнят. Ако настъпи криза, какво ще стане с нашата работа? Това е директно свързано с нашето оцеляване, с нашата имунна система. И за това тя спада. Да се живее днес става все по-трудно, в материално и морално отношение. Това прави хората напрегнати, а всеки стрес е пусков механизъм за почти всички социално значими болести. Сърдечно-съдови заболявания, хипертония, инфаркт, инсулт, ракови заболявания, диабет. Към стреса се добавя и тютюнопушенето, което според Световната здравна организация е основен фактор за заболеваемостта в света, казва другият наш гост, доктор Тотко Найденов. Всяка година 2 кг дишваме и ни влизат белите дробове, прах от замърсената среда, радиоактивните елементи, особено от цигарите, от изгорелите газове на ауспухите на колите, стреса, да не говорим, шума, който също е всекидневен наш спътник и е много болестотворен фактор. Всяка клетка се нуждае от кислород, за да може да извършва своя метаболизъм, своята обмяна на веществата. И клетъчното дишане, разбира се, без кислород е немислимо. Раковата клетка по принцип се развива в анаеробна среда. Където има кислород, раковата клетка или спира да се развива, или изобщо не се развива, или загива. Тя търси среда, където няма кислород. Свободните радикали са тези молекули в организма, които карат клетката да се изражда злокачествено и я стимулират една тъкан да стане ракова тъкан. Кислорода, който влиза в клетките, гони свободните радикали и пречи на злокачественото израждане на клетките. Такъв кислород, и то цели 3 молекули, цели 3 атома, т.е. има в молекулата на Германия. Бихте ли разказали по-подробно за дефицита на кислород и при приемането на органичен германий, какво се случва в нашия организъм? Желайки да науча как стресът въздейства върху нашия организъм, аз слушах много лекари, техните лекции и когато бях в Япония, ми обясниха, че всяка една от нашите клетки желае да защити кислорода, който се намира в нея. Тя затваря мембраната си, и по този начин защитава кислорода, който се намира в нея. Дефицитът на кислород в организма често е обусловен от замърсяването на околната среда и от тютюнопушенето. Многогодишните пушачи имат повишен недостиг на витамини и микроелементи. Жените, които пушат,
раждат 3 пъти по-често деца с намалено тегло и с уродства и малформации. Когато пуши и по време на бременността, значи техните деца 3 пъти по-често ще боледуват от белодробни заболявания, като станат възрастни. Една цигара първо има 4000 вредни химически елемента, които съединявайки се помежду си, правят 10 000 вредни химически елемента. Освен това, една цигара е една миниатюрна атомна бомба. Всеки се страхува от Хирошима, но всъщност пушачите, това е всеки втори българин пушач, държи в ръката си една миниатюрна атомна бомба. Там е пълно с радиоактивни елементи. Олово, кадмий, кобалт, полоний, с много дълъг период на разпадане. Един пушач, ако престане да пуши, му трябва поне 7 години да се изчисти напълно, да се изчисти организма от радиоактивните елементи. Ние живеем в дуалистичен свят. Имаме двуполюсен модел. Така е устроена Земята и трябва да приемаме както доброто, така и лошото. Защото те еднакво ни помагат да израстваме. Добавя Меги Колева от Център Аюрведа. За да има баланс, колкото работим, толкова трябва и да почиваме. Човек пропуска тези закони на природата, трупа стрес, хронична умора и изведнъж се оказва в зоната на болестите. Няма такова понятие като липса на време. Това е оправдание. Всеки разполага с 24 часа от собственото си време. Никой не му казва как да разполага с това време. Всичко е въпрос на приоритети, всичко е въпрос на баланс, всичко е въпрос на правилно разпределение. 8 часа си на работа, останалото време е твое. Спортувай, излез след природата, прави йога, медитирай, релаксирай, бъди сред любимите си хора, прави неща, които ти доставят радост. Тогава хармонията идва. Има една така прекрасна мисъл, която Дънов е казал, ще е подходяща сега за зрители да кажем в този момент, когато сигурно много са умърлушени. Дънов казва така: когато някога живота ви се струва много несправедлив и сте много нещастен и страдате, опитайте се да се отдалечите от себе си, да погледнете собствения си живот отгоре и от високо. Тогава може би ще разберете божествения план, който Господ е замислил за вас. В момента има една нова така интересна хранителна добавка, бих казала революционна, на принципа на органичния германий. Японските учени работят дълги години. Целта е да създадат антиоксиданти, които да повлияят хроничния стрес и хроничната умора. Кога е създаден продукта и при какви условия е изпитван? След Втората световна война, когато японците са бомбардирани с атомни бомби, огромни количества облъчване, радиация получават японците. Хората просто не са знаели как да се преборят с този проблем. Японският народ, който е много талантлив, открива, че на тази заразена територия има едно растение. Расте едно растение. Кое е това растение, което е оцеляло и расте? Какво се случва, че отново има живот на тази територия и в това растение? Изследвайки това растение, те стигат до заключението, до извода, че тази гъба, това растение, което е всъщност гъба, тя черпи от земята елемента германий. Германият е всъщност един полупроводников елемент. Става дума за германия в минералната руда. Това е един полуметал, който в Менделеевата система има пореден номер 32. Преработва го. И за това днес той се нарича Г132. Продуктът Г132 всъщност е един комплексен продукт. Той, освен органичния германий, съдържа и тези семки от червено грозде, ресвератрол, съдържа един комплекс протеинов от акула. Всъщност той се получава от хрущяла на акулата и от черния дроб на акулата. Той е много силен агенс. Има също в всяка капсула Г132 80 мг зелен чай. Всички знаем колко зеления чай е полезен като един антиоксидант. Тоест всичко това е в една капсулка. Освен това има пчелно млечице. Хората наричат царски гел. Защото пчелата майка се храни с
това пчелно млечице. Това е съвременният начин на живот, казва още господин Вайс. Не можем да забраним нито компютрите, нито PlayStation, Sony, нито мобилните телефони. Всичко, което обичаме. Но можем да компенсираме с една разходка сред природата, с любов, с общуване, с топла дума. Профилактиката се състои в изхвърляне на цигарите, никакви цигари, ведрото настроение. Превенцията и профилактиката всъщност са това, към което съвременният човек трябва да обърне много сериозно внимание, защото, за съжаление, бума на туморните ракови образования е толкова, болести е толкова голям, че докато го разберем, вече е доста късно да се реагира. Всеки трябва да знае, че живеейки под стрес, под хронична умора в тия големи градове, всеки е потенциален болен, потенциално болен, и ако профилактично ти не се погрижиш предварително за себе си, т.е. в състояние на стрес, всички са болни. Нали? Защото клетката, независимо дали изпитваш болка, защото клетката в състояние на стрес отказва да приеме кислород. Тя се затваря, капсулова се, а без кислород в клетката ние не можем да храним клетката, не можем да извадим въглеродния двуокис, т.е. ние не се храним и се самоотравяме. Така че стреса на практика е болест на хилядолетието. Надявам се, че сме предизвикали вашите въпроси и вашите разсъждения по отношение на това, заслужава ли си пренапрежението, стреса да доведат до инсулт, инфаркт, раково заболяване. Помислете за себе си сега, докато не е късно. Гледайте ни отново всяка неделя от 19:30. Чакаме вашите въпроси, интересни предложения и мнения по темите. Това беше днешното издание на Природа за здраве с доктор Вергиния Георгиева. Предаването за здравна култура и природосъобразен начин на живот. Очаквайте ни всяка неделя от 19:30 часа. Центърът за природна медицина и гладолечение доктор Вергиния Георгиева успешно се грижи за вас и вашето здраве. Предлага комплексни програми като лечебно-профилактична при хронични проблеми, омекотена форма на лечебно гладуване и захранване, антистрес и релакс, разходки сред природата, акваеробика, йога, денс терапия, психотерапия. Програма перфектна фигура. Включва здравословно хранене, здравословно отслабване, редукция на тегло. Клеопатра. Здраве и красота с натурални продукти от далечния изток, арома и музикотерапия. Програма Детокс. Мощно пречистване на целия организъм, тонизиращ и подмладяващ ефект. Аполон. С общо тонизиращ и укрепващ ефект. Уикенд програма. За особено заетите в петък, събота и неделя. Центърът за природна медицина и гладолечение доктор Вергиния Георгиева успешно се грижи за вас и вашето здраве.